Какво? Вярваш ли ми? Какво става? Съм много 85. И? Вярваш ли ми? И какво стана? Не, кажи ми, ти вярваш ли ми? Не, ти ми кажи какво стана! Ти ми кажи, вярваш ли ми? Не, какво стана? Ама аз ти казах. Какъв 85? Не, просто имаш 85, ти вярваш ли? Не ме интересува какво има. Не ме интересува. Значи ще ми отговаряш, вярваш ли? Няма да ти кажа, че си вярвам. Не, ти ще ми казваш какво се станува. Не, че ми вярваш. Ти трябва да ми кажеш, че ми вярваш. Не, ти не си ми казала какво се станува. Не, аз ти казах какво съм станува. Не, ти ми каза 8-5, това нищо не означава. Не, това означава нещо, вярваш ли? Ти ме лъжиш. Не, аз не те лъжа, ти ме лъжиш. Ти ме дразниш. Ти ме набеждаваш, че лъжиш. Ти нарочно ме дразниш. Ти нарочно ме набеждаваш, че лъжа. За да ми кажеш вярваш. Значи ще ми вика някакъв 8-5. Да. Какво се смееш? Какво? Какъв 8-5? 8-5? Добре ли си? 85? Кой е 8-5? Просто много 85. Кой е 8-5? Там ми отговаря на въпроса с въпроса. Кой е 8-5? Не знам, имаш 8-5? Ти няма да ми кажеш, добре така. Не, ти няма да ме набежаш. Ти си мафия. Ти си мафия. Ти ме лъжиш, ти си мафия. Ти лъжиш. Ти си мафия. Ти се плезиш, ти си мафия. Ти си мафия, ти се криеш. Не, ти си вличуга, ти си мафия. Не, ти се криеш. Не, ти се криеш. Само набеждаваш. Аз го сънувах. Ти си мафия. Аз те сънувах. Ти се криеш. Не, ти си мафия. Ти си мафия, ти се криеш. Погледни се само. Защо се криеш? Защо се криеш? Ти си мафия. Ти си тайник. Ти си личник. Ти имаш личник. Ти си двусмислен личник. Аз нямам личник. Ти знаеш ли? Ти си личник. Значи имаш личинки, огащи. Личинки, не са червените очи. Не, нямам личинки. Ама ти имаш голям и дебел личник с много лични работи. Да, ама ти имаш 100 личника, побрани в 1 килограм, като голям дебел личник. Не, аз нямам такова. Ти си мафия и ме набеждаваш. Ти ме манипулираш. Признай се, че си мафия и ще ти дам цвети. Ти ме манипулираш с това цвете. Ти ме набеждаваш с това. Ти не ми каза какво е 8-5, махай се. Не. Ти ме лъжиш само. Ти ме лъжиш. Няма да бягаш от мен. Ти само лъжиш. Ти какво сега трябва да бягаш? Значи няма да си признаеш какво е 8-5, така ли? Ти сега няма да си признаеш, че не ми вярваш. Питам какво е 8-5. Ти вярваш ли ми? Кой е 8-5? Не знам. Аз на какво да ти вярвам? Какво искаш да ти вярвам? Кажи ми дали ми вярваш, че има 8-5. Не, няма да ти кажа нещо, което не е истина. Не, това е истина. Не, няма да ти кажа нещо, което не е истина. Не, това е истина. Не, няма да ти кажа нещо, което не е истина. Ще ме дразниш ли, така ли? Ще ме дразниш ли? Ти? Сега ще ми кажеш ли какво е 8-5? Ще ми кажеш ли, че съм 0,85 и ми вярваш? Не! Няма да ми лъжиш! Аз не те лъжа, аз ти казвам истината. Ти ще ми обясниш ли какво е 8-5? Обясних ти, че после имаш 8-5. Нормална ли си? Ти нормално си ли задаш? Какъв 8-5, ма? Ти нормална ли си? 8-5 съм нова. Ти тъпа ли си? Какво ми пишеш? 8-5 ми пиши и иска да й казвам вярваш ли? Ти нормална ли си? Ти не искаш да ми кажеш, че вярваш. Заради егото си. Ти имаш само малабой, не ти ме лъжиш. Ти имаш ли малабой? Ти няма да продължаваш да ме дразниш. Ти кога ще ми пуснеш егото на игра? Ти няма да стане. Ти няма да ме дразниш. Къде е Грек? Ти няма да ме дразниш. Грек познаваш ли? Махай се с този Грек. Не ми говори за някакъв Грек. Егото познаваш ли го? Да, ти си егото. Не, ти си егото. Си егото. Не, ти си егото. Си егото. Си егото. Ти си егото. Значи ти сега не ми вярваш, че има Грек в игра, те? Какъв Грек? Грек? Ти значи сменяш темите, така ли? Майко, мисля, че ти го правиш това. Ти сменяш темите. Какво се смееш? Ти май сменяш темите със смях, правиш запитайки със смях. Ти голяма кълмай. Той ли? Ти голяма кълмай си. Ти какво си? Ще ми сменят тук темите. Ти си филенца от лисички.
И пръстените ли си чанали? Ти друго не можеш да измислиш, защото лъжиш. Ти лъжиш. Ти ме мамиш. Ти имаш егрегор. Ти ме мамиш. Ти защо не си признаеш? Кой да си признае? Ти въобще знаеш, че съм виждала всичко. Какво си виждала? Всичко съм сънувала. Не само 20% съм сънувала. И защо не си признаеш? Какво да признаеш, вече ти казах? Защо не ми кажеш какво съм сънувала? Защо ти каза защо? А ти не ми кажеш какво съм сънувала. Не, аз ти казах, защото си мафия и ме лъжиш. Не, ти си мафия. Ти ме наблюдаваш. Знаеш ли защо ти кажеш? Защото си мафия. Ти ще ме дразниш. Ти да ми кажеш какво съм сънувала. А защо мисля, че си мафия? Ти ме лъжеш само! А защо мисля, че си мафия? Си мафия ли си? Ще ме дразниш. А сега ми кажи. Ти няма да ме дразниш. Защо ме набеждаваш, че си сънувала 100%? Аз не съм казала, че съм сънувала 100%. Съм сънувала още! Да, и беше само едно. Си лъжкия и не си ми казала. Да, защото си мафия. Как да кажа на мафията? Си хладнокръвна мафия, която ме лъже в очите, ме гледа и ми се смее. А ти си от мафията, от топлот, аз съм от ябъза. Си хладнокръвна хитрина. От коя мафия си ти? Си хитрина. Аз съм те коза. Отплъзнала празняци хитрина. А ти ще ми кажеш ли коя мафия си? Аз не съм мафия, ти си мафия. Ти си търсиш мафия. Да. Защото ти си мафия и искаш да набеждаваш. Начина по който лъжиш и да набеждаваш другите. Набеждаваш другите, че са мафия, защото ти си мафия, защото когато някой пръдне, той се обръща и казва кой пръдна. А ти защо не си призна, че пръдна? Кажи ми защо не си призна? Казах ти си признах. Казах ти в магазина имаше гущер. И ти казах има израза. Защо израза? Когато гущер пръдне. И те погледнах и се надява да си признаеш, а ти? Какво направи? Защото очевидно и аз. Каза, че не си чувала израза как гущера пърди. Защото ме дразниш. А имах преди, че ти си пръдна. Аз пък съм ти чула тракта 100 пъти. Да, и той каза ало. И днеска го чух. Но аз си признавам. Не си призна, не иска. Право в очите. Не си призна, не иска. Право в очите ти каза моя тракта. Знаеш ли, че не каза ало. Знаеш ли, че когато бяхме тук ела тука. Няма да се криеш. Ние бяхме тук и си чух тракта. А ти знаеш ли, че свободно мислиш се персона? Ти ще се признаеш сега, че тук ти чух траката преди малко. А ти до кога ще ме набеждаваш? А ти ще си признаеш ли, че пърдиш? Аз си признах. Призна ли си? Да. Не, ти съвсем наскоро пръдна. Кога съм пръднала? И обвини канала, че той е бил. Ах, ти ще ме обвиняваш, че ми решила и че съм пръднала. Ами има и вероятност да си. Точно когато си минала покрай канала, тогава да пръднаш. Ах, ти ще ме набеждаваш, така ли? Да обвиниш него. А, ти ме набеждаваш, така ли? Да. Защото ти тук що ме набеди, че... Аз не съм ти набедила. Че съм си крила тракта. А, тук го чух и ти не си го призна. Какво да си призна, като сама не си чула стомаха? Какво да си... Чуваш го много добре! Аз не го чувам, защото... Ти знаеш ли защо не го чувам? Когато говоря, чувам собствен си глас, а не тракта. Ти имаш двойна личност. Ти си... лисица. Хитра. Ти пък имаш двойна личност. Ти пък си кървала лисица. Ти си двойна личност. И аз с тракта ти неща да имам дело. Ти ще обиждаш тракта ми? Ти ме лъжиш заедно с твоя тракт, гледайки ме в очите. Тракта не ми вярва. Аз не вярвам на твоя тракт. Повече. Добре. Аз повече на твоята аспох не вярвам никога. С Богом. Кажи с Богом.